Здравейте, аз съм Катерина Ангелова и съм официален носител на марката Santo Vulcano за България. Santo Vulcano е уникална козметична линия, която е вдъхновена от силата на природата и е създадена изцяло от натурални съставки в най-чистата им форма. Влиянието върху кожата на вулканичната вода, която е в основата на продуктите, наистина е несравнима. Santo Vulcano е бранд, който открих съвсем случайно през 2019 година. През месец август се озовах на остров Крит. През първата вечер, като се разхождах в Ретимно по малките кълдърмени улички, които бяха наситени с прекрасни семейни ресторанчета и малки магазинчета, пред мен изникна собственика на един от тези магазини, който ме прикани много любезно: ела, да ти покажа нещо много интересно. Всъщност влезнахме в сърцевината на магазина. На пода имаше едно килимче, което той повдигна и ми каза, че там е един от най-старите хамами на Балканския полуостров. В дъното на магазина беше наредена козметика Santo Vulcano, от която той ми даде мостри да пробвам, и всъщност нямах търпение, когато се прибрах, да изпробвам един от продуктите им, който беше детокс сапун. След като го нанесах на кожата си, всъщност видях ефекта, който беше поразителен. Кожата става по-чиста, дълбоко хидратирана и сияйна. След като се убедих в уникалността на продуктите, се роди идеята да ги представя на българския пазар, за да може всеки един от вас да се докосне до силата и ефекта, които оставят след себе си. Защото истината е, че Santo Vulcano Spa е козметика без аналог. Цялата сила на вулканичната вода на Санторини във всяка една капка.